Сега ще разгледаме индикатор Williams Percent Range. Този индикатор е подобен на стохастик, но дава по-бързи резултати. При него отново се наблюдава ниво на свръхизкупеност и ниво на свръхпродаденост, като те са съответно при минус 20 и минус 80. За buy сигнал се приема, когато линията на индикатора пресече ниво минус 80 отдолу нагоре. За sell сигнал се приема, когато линията на индикатора пресече ниво минус 20 отгоре надолу. Линията на индикатора се определя от формулата на вашия екран, където Close е днешна цена на затваряне, High е най-високата цена за N периода назад, Low е най-ниската цена за N периода назад. Включването на този индикатор става последният начин. От главното меню на MetaTrader 4 избираме бутон Добавяне, меню Индикатори, подменю Осцилатори, Williams Percent Range. В прозорецът за настройки ще видите автоматично зададени данни, но при желание можете да ги промените. Сега ще разгледаме примери за търговия в реални условия само по този индикатор. При подаден сигнал Sell тук, до сигнал Buy тук, приблизителната печалба е 99 пипса. При подаден сигнал Buy тук, до сигнал Sell тук, приблизителната печалба е 379 пипса. При подаден сигнал Sell тук, до сигнал Buy тук, приблизителната печалба е 51 пипса.